За да преобразят тази сграда на шведската местна администрация, архитектите използват нов вид технология, наречена Treble. Това е платформа за симулация, която позволява на проектантите да прегледат как биха могли да изглеждат елементите чрез 3D модели с виртуална реалност. Тя също така дава представа за това какъв би бил шумът на различните пространства. Финур Пинт, съосновател и главен изпълнителен директор на Treble Technologies, познава тази сграда като петте си пръста, въпреки че за първи път я вижда на живо. В крайна сметка направихме много неща, които са интегрирани в архитектурата. Мисля, че може би най-интересната е тази нова фасада, която беше проектирана тук, където във всеки елемент на фасадата виждаме тези хубави дървени рамки. Те имат двойна функция. Едновременно изглеждат страхотно, но и поглъщат шума. Всеки детайл е проучен и тестван преди да бъде изграден. Стъкленият таван, например, е избран пред пластмасовия, след като архитектите са чули в виртуалната реалност как евентуално би звучал пороен дъжд. Работниците в кметството на малкия шведски град споделят, че също са забелязали промените. Усещаш, че когато влезнеш при нас в контактния център, всичко е затворено около теб. По-тихо е. Дори да има много хора тук, можем да си говорим без да си пречим един на друг. Компанията планира в бъдеще да реновира и други важни сгради в Швеция.